Здравейте, приятели! Добре дошли в пространството за осъзнато дишане с мен, Силвия. Днес ще ви говоря за една много простичка дихателна практика 4:6 и същевременно много мощна, защото дишайки по този начин променяме физиологията на тялото си, енергията си, умът си, мислите си. Ще разгледам това дишане от гледна точка на физиологията, какво се случва в телата ни, и от гледна точка на йогите, на медитативните състояния. Всяка една страна какво носи за нас и какво може да си вземете вие в ежедневието си, да го прилагате, когато ви е необходимо. Какво представлява дишането 4:6? Вдишваме за 4 секунди, издишваме за 6 секунди. Чисто цифрово това ще сведе дишането ни до честота 6 пъти в минута. Честота, която според изследванията е най-благоприятна за нашето сърце и нашата нервна система. И ако оставим цифрите настрани, ключовото не са те, ключовото в тази практика е начина, по който дишаме. Вдишваме и издишваме само и единствено през носа, защото тогава вдишването на въздуха става под различно налягане от това, ако го вдишваме през устата. Вдишвайки и издишвайки през носа, пълним първо корема, а след това гърдите. Физиологично какво се случва в нашето тяло? Когато пълним първо корема с въздух, тогава корема прави място на диафрагмата ни, за да може тя да слезе надолу. Тя от своя страна прави място на гръдния ни кош да се разшири и белите дробове също да се разширят. Така че от физиологична гледна точка създаваме пространство на белите си дробове, за да могат да се разширят и да поемат повече кислород. Вдишваме кислород през носа. А какво се случва, когато издишваме? Издишваме, както всички знаем, въглероден диоксид. Може би повечето хора знаят, че разпознават въглеродния диоксид като отпадъчен материал в дихателния ни процес. Това обаче не е така. Не е така, защото от въглеродния диоксид зависи колко кислород ще се освободи в нашите тела, така че той да може, този кислород, който сме вдишали, да стигне до всяка клетка на нашето тяло, до всеки един орган, за да му даде енергия да си свърши, да работи функционално. И този кислород се освобождава именно от въглеродния диоксид. Ако не издишаме, няма кой да освободи кислорода в телата ни. Когато издишваме по-дълго време, тогава освобождаваме повече кислород, така че той да може да достави енергия на нашите органи и те да работят ефективно за нас. И да имаме повече енергия през деня за нещата, които сме си напланували да свършим. Добре. Тази физиология на дишането, вдишване през носа, пълним корема, после гърди, издишваме по-бавно, отколкото сме вдишали, за да може да си осигурим повече освободен кислород в телата ни, дава сигнал на нашият мозък,
че ние се намираме в спокойствие и защитена среда. Защото това дишане 4/6 активира нашата парасимпатикова нервна система, която именно дава този сигнал към ума и към блуждаещия нерв, че всичко с нас е наред. Друг ключов момент в това дишане е, че трябва да вдишваме въздуха за 4 секунди леко, нежно, тихо. Не правим шумно вдишване и бързо. Не се подлъгвайте по това, че 4 секунди са кратък период. 4 секунди са напълно достатъчни да напълните корема и гърдите с въздух. Така че не бързайте, а бавничко, нежно и спокойно вдишвайте. Издишването съответно също трябва да е бавно, спокойно, без излишно напрежение в мускулите на корема и гръдните мускули. Защото когато има напрежение в тялото, тогава пък се активира другата система, която казва в стрес сме, дай нещо ще правим тук, да реагираме, да се стегнем. Не. Вдишването и издишването се случват бавно, нежно, спокойно, без излишно напрежение, за да може точно тази емоция, това спокойствие на ритъма да даде информацията на умът ни, че всичко е наред. И ето тук е връзката с медитативните състояния. Когато това дишане се използва за медитации, обикновено йогите слагат едната ръка на корема, другата на гърдите, с което вече имаме един контакт с себе си. Едно насочване към себе си и съсредоточаване на вниманието към нашето тяло, към нашето дишане. По този начин ни усещаме как пълним първо корема, а след това гърдите и как се освобождава въздуха. Слагайки по този начин ръцете на гърди и корем, възможността, вероятността да се съсредоточим по-лесно върху дишането е по-голяма. Когато сте в медитативно състояние и правите това дишане, тогава може да работите с емоциите си, с неща, които искате да освободите и да приемете нови, по-положителни за вас. Как се случва това? На вдишване просто приемате или приемате новото, което искате да е част от вас. А на издишване освобождавате старото, ненужното, всичко, което не ви служи. Мислено може да си повтаряте приемам, позволявам си, а на издишване да си казвате освобождавам, благодаря ти за това, че си била с мен, еди каква си емоция. И както и да разглеждаме това дишане, техниката 4/6, дали от гледна точка на физиологията или от гледна точка на йогите, говорим за едно и също нещо. Просто някои хора имат нужда да видят процеса, да имат научни доказателства, да са научно подплатени, доказани, докато други хора просто преживяват. Дишайки, усещат процеса, който други имат нужда да го видят и да чуят. Така че говорим за едно и също нещо. Това дишане може да използвате в ежедневието си, за да
се успокоите, когато сте в нервна ситуация. За да преодолеете стресова ситуация. Плюса в случая е, че не е нужно да се отделяте, да търсите място, където да се успокоите, а може да го правите и в момент на лична среща или офис среща, докато сте сред колеги и приятели, защото дишането е нежно и тихо, без звук. Просто трябва да насочите вниманието си към него, за да може да промените състоянието си. В момента, в който се усетите напрегнати, просто насочете вниманието си към дишането и започнете да вдишвате за 4 секунди и да издишвате за 6. Може да използвате това дишане вечер преди да си легнете. Практика от 5 до 10 минутки ще успокои умът ви. Ежедневните мисли от интересният ви ден ще отстъпят място на мислите за дъхът ви. И така, това ще е един прекрасен преход да се потопите в страната на сънищата. Разбира се, винаги може да използвате тази практика, когато не може да вземете решение. Пред вас стоят много избори и сте объркани. И искате просто да се центрирате, да се върнете към себе си и да вземете най-правилното решение. Тогава просто се отделете и направете дишане. Вдишване за 4 секунди, издишване за 6 секунди. И всяко дишане, което правите осъзнато, ще ви върне към себе си. Защото вие автоматично насочвате мислите си към него и по този начин се откъсвате от всички странични фактори, които ви тревожат, напрягат, разсейват. Затова просто дишайте осъзнато. Така ще бъдете здрави и щастливи. И ако това видео ви е било полезно, ще се радвам да се абонирате, защото ще продължавам да качвам подобни видеа, в които ви разказвам как може да дишате в ежедневието си осъзнато.